Чекай. Не знам защо. Сега тръгна. Иване, какво ще кажеш? Как е ситуацията? Беше прекрасно. Много фън. Как беше това алпинист, дето известният алпинист? Не го знам. Аз имах един Иван Масларов. Ти гледаш да ме путнеш отдолу. Чакай, снимай мене да обясни ситуацията. Дръж само и така. Намираме се на около 2 км от Маунт Сейнт Хелън. Часа е... Как 2 км, бе? Еми от епицентъра на вулкана, 2 км. Това е, има си вървене. Ти какво си мислиш? Часа е 7:18 вечерта, тъмно като фрок, нищо се не види. Някакъв турист на пътя. Бутаме около 80-100 кг еленско месо. Всичките сме скапани, разбити, но последна вечер и се опитваме да се енджойваме, колко така да се каже, колкото се може повече. Дай да снимаме Данчо. Ето го, главният машинист. Това е ти журналистото. Много ти свети лампичка. Виновника за събитието. Много ти свети тази лампичка. Какво си наблъскал в тия турби? Тук е кокоша храна има вътре. И малко гъби ходихме да се съберем. Пилешки бучета. Да. Така е. Това е лов. Колко, къде сме сега? Сега сме под Маунт Сейнт Хелън. Колко ще има да вървим? Ами още колко? 5 мили най-малко. Около 5 мили, да. Нищо не. Фън. Значи ще се прибереме през нощта сигурно към 12. Аз така го предвиждам. Няма значение. Да, добре. Ще е наша. Еми, айде. Това е. Лек път.